За втора поредна година се организира кампанията в помощ на двата приюта на отец Иван в Нови Хан и Якимово. Да помогнат на домовете на отец Иван. Всички знаят кои са те и с голямо желание много бързо откликнаха на нашата молба. Като имахме разговори и информация точно от какво имат нужда, за да не се налага излишни неща да се изпращат. Хората са споделили, че имат нужда от пакетирани хранителни продукти, консерви и битова химия. В кампанията по събирането на пакетите се включват 19 паралелки от училището. Освен децата, се включват и техните родители. Тъй като това е традиция и не им се случва за първи път, те много бързо реагираха. Те са много съпричастни, особено малките. Това за тях е голяма радост. И да речем, ако родителите са твърде заети и забравят, те много бързо им напомнят. Децата са на мнение, че благотворителните кампании не трябва да се правят само по Коледа. А по-хубаво от това да правиш добро и да даряваш топлина и радост в очите няма. Решихме да накупим там неща за благотворителната акция и да ги дарим, защото винаги, когато има такива благотворителности, аз, понеже една учителка ме беше научила, да даряваме, защото е добре да правиш добрини и когато имаш възможности да дариш, аз смятам, че е нужно. Според мен е хубаво да даряваме неща на тези хора, дето нямат много пари, нуждаещите се от периодни препарати и такива неща. И ние разбрахме, не си помня в четвъртък или в петък, госпожата класната ни каза и от нашия клас почнахме да носим и след това и цялото училище. Включих се акцията, защото мисля, че това е нещо добро. Подготвих периодни препарати, ориз, брашно, каквото са най-нужно. Събраните продукти ще бъдат предоставени на отец Иван в началото на другата седмица. Така даренията ще зарадват нуждаещите се преди коледните празници.